Уважаеми господин председател, извинявам се за репликата от място, но тя беше по повод на това, че вероятно не сте видели, че още в самото начало индикирах, че желая да се изкажа и трябваше да има някаква ротация между отделните групи. Но както и да е, първо към колегите от Възраждане. Уважаеми колеги, въпросът, който поставяте, е важен, не за първи път се обсъжда в парламента. Ние по принцип ще подкрепим всякакви мерки, които са насочени към ограничаването на хазарта, увеличаването на бюджетните приходи в държавата, промяна на помощите за спортните клубове, не от хазарта, а от други източници. Но заедно с това ние имаме и редица бележки, които ще направим между първо и второ четене. Но, уважаеми колеги, темата за хазарта, да припомним, беше поставена от Българската социалистическа партия в парламента още през 2020 година. На 19 юни 2020 година заедно с колегата Георги Свилински направихме питане към министърът на финансите. От това последваха разисквания по проблемите на хазарта на 26 юни 2020 година. В резултат на тези разисквания стана ясно, че хазарта в България се развива при изключително благоприятни условия, благодарение на организирани престъпни групи, които са позволили, по данни на държавните институции, над 700 милиона лева да бъдат присвоени за сметка на българския народ. И тук искам да отворя една скоба, като говорим и за новите поправки на закона. Уважаеми български граждани, вие да сте чули някой да е осъден? Вие да сте чули нещо за чадъра на прокуратурата и съдебната система над организираните престъпни групи, които откраднаха над 700 милиона лева от българския народ? Не сте чули. И сега става дума за това да обсъждаме как стоят нещата с притока от рекламите, как те се разпределят и как да ограничим тези реклами. Между впрочем, Българската социалистическа партия категорично за ограничаване на хазарта, категорично за забраната на всякакви форми на реклама на хазартна дейност, а бих ви казал и личното си мнение, може би за пети път, че хазарта трябва да бъде въобще забранен на територията на Република България, както е забранен в повечето страни по света, в това число и развити пазарни икономики, както между прочим е забранен и в съседна Турция, където действа само лотария и конни надбягвания, поради което турски граждани пресичат границата и играят на българска територия с много спорни последици за българския бюджет и за българската икономика. От тази гледна точка, рекламите, които се правят последните, особено месеци и години в България, са изключително агресивни на хазарта. Те са нагли, те са безапелационни, те са през интернет, те са в телефоните на децата, на младежите, на българските граждани, те са в телевизионните предавания и на това трябва да бъде сложен край. Както е забранено в Италия, в Германия, в Испания, в Белгия, в Нидерландия. От тази гледна точка ние между първо и второ четене ще предложим и допълнителни ограничения. Но, уважаеми колеги, първо, вие предлагате единна данъчна ставка от 15%. Данъчната ставка трябва да бъде различна, тъй като доходите и характера на игрите е различна. Това първо. И второ, ставката трябва да бъде много по-висока от 15%. Да припомня, че Европейския съюз вече иска от страните членки на Европейския съюз да наложат корпоративна печалба от минимум 15% на международните компании за осъществяване на производство на стоки и услуги, поради което тази специфична дейност, която е доказано вредна от всяка гледна точка, трябва да бъде обложена с много по-висок данък. Това първо. Второ, в проекто закона, в параграф 3, пише, че ще се правят удръжки в размер на онлайн залагания 7,5%, това са така наречените социални вноски, в игрални зали 10%, за всички останали хазартни игри 2,5%. Но възниква въпросът, това ще бъде ли приспадано от данъчната основа или ще бъде допълнително плащане. Според нас това трябва да бъде допълнително плащане. Освен това, при повторно нарушаване на ограниченията на рекламата, глобата трябва да бъде поне 5 пъти по-висока и това, което е пропуснато в проекта закона, нищо не се казва за отнемане на лиценза. Би трябвало при трето нарушение директно да се отнема лиценза, ако до тогава въобще хазарта не е забранен. Така че,
От БСП ще подкрепиме на първо четене този закон и ще направим предложение за второ четене, но, уважаеми колеги, каква е истината? Този проектозакон е задържан дълго време и го разглеждаме броени дни преди новите избори. Нали на всички не е ясно, че най-вероятно мога да се обзаложа, като говорим за хазартни игри, че второ четене няма да се състои преди изборите. Нали? Така че ето и ние от БСП през 2020 година направихме всичко възможно да върнем над 700 милиона в държавния бюджет и да вкараме в затвора членовете на очевидната организирана престъпна група. Прокуратура, съдебна система си мълчат, нищо не е предприето, за съжаление пак нищо няма да се приеме, тъй като идват избори, а организираните престъпни групи са взели мерки така, че да финансират когото трябва, така, че да не приемаме законите, да разтакават между първо и второ четене и да не постигнем никакъв резултат. Накрая ще подкрепим на първо четене с сериозни предложения между първо и второ четене, което за съжаление най-вероятно няма да се състои, но БСП ще продължи тази политика, последователно ще води ограничения на хазартния бизнес и след изборите. Благодаря ви.